Здравейте, приятели, аз съм Наско, това е Гери, а вие сте с канала на Bulgarian Nomads. Ние тук-що пристигнахме на остров Мафуши на Малдивите. Останете с нас до края, за да разберете как сме организирани нашето пътуване. Gotta understand that we get one chance. You will never regret the things that we'll do. 'Cause I wanna drive through the summer night, and when we are old and gray, we'll look back at this summer night. Чекирахме нашия багаж. Ако пътувате по време на пандемия, трябва да знаете, че трябва да имате QR код, попълнен в този сайт с нужните данни. Много не се обръща внимание на тези PCR тестове. Отиваме да си намериме нашия гейт. Здравейте! Сега отиваме към нашото самолетче и имаме една друга работа, която трябва да свършим преди да се качиме на него. Важна работа. Преди да се качиме на него и тя е да си направим резервация за друго място за спане, защото преди броени минути ни отказаха едната от резервациите и не използвайте сайтовете Booking или Agoda, само Airbnb. Здравейте! Борна карта или? Борна карта, да, и не я прибирате, защото после ще ви трябва още веднъж. Окей. Гледайте, само да ви дам едни предпазни шлемове. Трябва да останете с тях до последната ви дестинация. Сега преди да влезете в самолета ги слагате и до последна дестинация ги пазите. Има два предпазни слоя от двете страни, които трябва да махнете, защото иначе седи така матово и не се вижда много добре. Добре, благодарим. Ето с тези шлемчета трябва да прекараме през целия полет. А и полета може би ще бъде спокоен, защото сме разделени с Гери. Тя е на другия прозорец, аз съм на този. И почва нашето пътуване до Малдивите. Току-що излетяхме. Първата ни спирка е Букурещ, да допълним самолетчето с още хора, че е прекалено празно. И после се отправяме към Доха. Оттам има 2 часа престой и Мале. След малката ни спирка в Букурещ да докачим хора допълнително. Не знаем какви са правилата тук за пътуване и по света като цяло, но може да видите, че самолета е фул, няма никаква дистанция, няма никакви притеснения от каквото е било. Само си носите шлема, маската и пътуването ви е окей. Спокойнете. Сега в момента се намираме в следващия полет от Доха до Мале. Качиха ни в по-радния полет, незнайно защо. И ни остава 4 часа до Мале.
строителни полета. Най-сетне сме тук. И сега отиваме да видим, да си обмениме малко парички и да си вземем сим-карта с интернет. Трябва ни спешно да си вземем карта за интернет, защото на летището в София получихме имейл в последната минута, че резервацията ни е отказана, така че в момента нямаме място къде да отидем и спешно трябва да резервираме нещо и да се отправим натам. И оттам се отправяме към лодките и отиваме към остров Мафуши. Hello. For $100, how many we will get in local currency? 1,500, 1,500. 500. Не сме $300. We will exchange $300. Като кацнете на Мале, ето тук е изхода. От тук ще излезнете, веднага в ляво ви е банката, тук може да си обмените пари или да си изтеглите от банкомат. Малко по-надолу е магазина, от който ще си купим карта с интернет, но ще ви покажем след малко. За $300 4500 малдивски рупии. Като излезнете от изхода за пристигащи, тръгвате надясно и тук са магазинчетата за сим картите. Препоръчваме ви да изберете тази марка, защото те са най-известни и имат най-добро покритие. Ние ще си вземем 17 гигабайта за $30 за валидни за 2 седмици. Така че вие може да разпитате за ваши планове, ако сте за по-малко от 2 седмици, който ви устройва. Но изберете по-добре тази. Може да видите всички хора как се редат за него, а за другото няма никой. And we have two packages for $30 you will get 17 GB. For $50 you'll get 30 GB. I need 70 gigabytes. Okay, this one? No, this one. This one, yes, for 2 weeks. Yes, For this two. for Yeah. 2 days. Yes. Passport please. Okay. Yes. 14 days, 70 gigabytes. Yeah. Good, thanks. Now it's For ready. longer period I can buy in different, So if you, right? you can get it for $2, Right. you have to separately recharge and do all the Yeah, things, thank you. Right. Have a nice day. excluding the Тук ще взехме карта за интернет. Сега се насочваме да си хванем лодка до Мале и оттам да се прекачиме на друга лодка за Мафуши. Точно така. Защото ние сме на местен остров, а не сме на резортните. По простата причина, че искахме да си останем с по 2 дроба, а не да ги продаваме, за да си направим екскурсията. Ако решите да се възползвате от това да отидете на резортен остров, ще трябва да отделите малко повече средства, но имайте на предвид, че за навръщане, ако си правите PCR тестове, нормалната цена за PCR теста на Мале е $85, но като си го правите на резортен остров, там цената е $150 на човек. Така че имайте го направи това нещо, за да не останете изненадани. Ако сте на резортните острови, ще трябва да летите с тези самолетчета, които излитат от водата, но в посока около $300 на човек. Така че ако искате да останете на резортен остров, по-добре намерете някоя оферта, която да ви го включва полета и да сте all inclusive, защото там, ако не сте all inclusive, храната и всичко друго е много скъпо. Така че гледайте да са ви включени в офертата, ако офертата, разбира се, ви устройва. Сега в момента сме в лодката, която ще ни откара до остров Мафуши. Цената за човек е $20, като мястото, откъдето хващате лодката, е точно като излезете от летището и продължите направо. $20 е в една посока. Да не си мислите, че е в две посоки. За различните острови вероятно варира, но не варира с много. Но за Мафуши е $20 цената и на други места сме проверявали в официални сайтове.
цената си е твърда, така че за Мафуши, ако пътувате, да знаете, че това е цената. Ние току-що пристигнахме на остров Мафуши на Малдивите. Останете с нас до края, за да разберете как сме организирани нашето пътуване. Както вече ви казахме, при тръгването си в България получихме имейл, че мястото, на което си бяхме направили резервация, отпада. Като пристигнахме на летището, успяхме да си намерим друго место чрез Airbnb, с които до сега не сме имали проблем, и отиваме да го намерим. Тъй като остров Мафуши е километър и половина дълъг и половин километър широк, нямаме нужда от никакви превозни средства, затова само пеша. Сега ще ви покажем първото местенце, на което ще отседнем за няколко дни. Не го направихме по-рано, защото като дойдохме бяхме смазани, да като намерим място, на което да отседнем, и намерихме това скромно местенце. Нека сега да ви покажем. Това е спалничката, тук са ни нещата, зарядни, телефони, някакви неща, дрехите на Гери, моите партакеши и банята, разбира се. Не знам защо имаме 4-5 душа. Имаме и нещо като тераска. Нещо като тераска с включена закуска. Но като за цена за 530 лева за 7 нощувки и за последния момент мисля, че е окей. Тук е мястото да ви разкажем как избрахме Малдивите да бъдат мястото, което да посетим тази година. Малдивите не бяха част въобще от списъкът ни на места, които да посетим, но поради обстановката, в която се намираме, Малдивите и още малко места са отворени за посещение на туристи. Първото, защото си мислих, че Малдивите е недостъпна дестинация по проста причина, че е прекалено скъпо и че няма какво толкова да се прави, защото ние сме свикнали така или иначе да катериме планини и вулкани, да посещаваме водопади, и не мислихме, че на място, което най-високата точка е 2 метра надморска височина, ще има какво да се прави, и то на прилични пари, но сме останали в грешка. Първо, винаги има евтин вариант, който може да ви позволи да посетите тези места. Също така, за да ви излезе евтино, трябва сами да си организирате всичко, а не да разчитате на туристическа агенция, тя да направи всичко това за вас на много по-високи цени. Както може би вече знаете, местните острови са отворени за туристи и именно там може да ви излезне по-евтиния вариант, отколкото на резорт, които цени са безбожни според нас. Хубаво е да се посети резорт за ден, 2 до 3, но няма какво да правите, а и не си заслужават според мен парите за примерно къщичка във водата, които са $1000. Няма смисъл според нас, но всеки си има своя избор. Защото като отседнете на резорт, всичките ви турове като гмуркане и абсолютно всичко там е на двойна цена, отколкото на местните острови. Така че избора си е лично ваш. Разбира се, вие ако сте имали пари да отседнете на такъв резорт, няма да ви притеснява това, но всеки си преценява къде да му отидат парите. Искате вие да си организирате абсолютно всичко, е нужно само да си направите проучването, кое, как, къде и как се случват нещата. Ако гледате нашите видеа и следвате нашия канал, ще научите нашия опит, който искаме да споделим с вас, и може да го използвате във вашето пътуване и да опитате сами да си организирате пътуване до някоя дестинация. В края на ноември се колебаехме коя дестинация да изберем от малкото отворени. Колебаехме се точно между Египет и Малдивите. Но в края на ноември, както казах, получихме код за намаление, 25% намаление от самолетните билети на Qatar Airlines, и решихме да си закупим самолетни билети до Малдивите. И това наклони везните ни да изберем точно Малдивите, защото билетите до Кайро бяха доста по-скъпи. Ако искате да получавате информация или подобни промокодове, които ние получаваме, може да ни последвате в инстаграма ни на Bulgarian Nomads.
Също така, ако искате, може да се абонирате за канала на Bulgarian Nomads в YouTube. Ние споделяме всякаква информация там относно това, което получаваме като промокодове. Може да се възползвате и вие, защото 25% отстъпка от закупен билет, мисля, че не е малка отстъпка, която ние получихме. Билетите ни бяха намалени от 1400 и нещо на 1070 лева на билет, така че мислиме, че е много добра цена. След като закупихме самолетните си билети, запазихме едно от местата, на които да отседнем, чрез Airbnb. А за другото място избрахме да използваме сайта на Agoda, за да добием различен опит и за да видим как работи тяхната система. И също така, защото предлагаха опцията да се заплати на място, защото не искахме да изгорим с някаква сума, ако нещата се променят. Както знаете, обстановката е динамична и просто не искахме да загубим парите си за резервация. Но както вече разбрахте, се получи проба грешка. От няколко години местните острови са отворени за туристи, като например остров Мафуши, който се обитава от 2700 човека и той става един от най-популярните острови за туристите. В северо-западната част на острова, където се намираме и ние в момента, се намира пристанището, което е главната точка за всички туристи. В западната част на острова се намира Бикини Бич, който е в тази посока. Там се намират и всички хотели, предпочитани от туристите. А източната част на острова се обитава от местните. Там също има плажове. На същите плажове не може да носите бански, защото те са предназначени само за местни и тяхната религия не позволява. Сега е първата ни вечеря на остров Мафуши на Малдивите. Ще хапваме микс от морски дарове с индонезийски ориз. С зеленчуци. С зеленчуци, да. И Гери пие водичка с какво беше този фреш? Фреш от папая. Фреш от папая, а аз съм само на водичка. Водичките са много прилични тук. Ето. Микс грил сифуд е 250 малдивски рупии. Като 15 малдивски рупии са $1. Така че сами може да си направите сметка за цените. Тук що се направихме, гледахме всичко, беше много вкусно. направо невероятно. Може да ви покажем сега. Малдивите, България, вафъл чудо. Ние излизаме от България, но тя не следва. Това е цената на портокалите на килограм по магазините. Ябълки. Биричка, но безалкохолна. И 3 зеленчука. Добре. Ще на тази вечер спагетки. Вода и сладко. 35 for 3 stairs. Няма. Е водата там. Отдолу. Добре, трябва да го покажа. Добре. И сега
Сега е време за вечеря. В момента ще хапваме спагетки. Както ви казах одеве, приготвили сме си спагетки за вечеря. Нещо по-бюджетно. Аз няма да ям спагетки. Аз съм си приготвила филийки на тостер с мед. Тя няма да яде спагети, защото си избираш уж да са с зеленчукова подправка, но за елиотичкова тя не яде. Да. Вечерята я приготвихме в тази кухничка. Добро утро и честита Коледа от Малдивите. Това е първата ни сутрин, която се събуждаме на Малдивите. В момента сме на Бикини Бич, който се намира пред Кани хотел. Това е едно от местата, на които може да ходите по бански, само по бански, по-разголени. На другите места е забранено, така че не е прилично да ходите разголени сред хората. Не е прилично, то е забранено. Нямате право. Могат да ви приберат в полицията за такова нещо, така че се пазете от това. Да не стане някой фал. Също така, защото е друга религия, не може да вкарвате алкохол и храна в държавата. Строго го проверява това нещо на влизане, така че имайте го на предвид. Алкохол единствено право има да продават някои от резортите, които са. Никъде друга не се продава алкохол, така че внимавайте с тази работа. Тази вечер за Коледа решихме да посетим един от бюфетите на Мафуши. Цените на бюфетите върват от 13 до 15 долара. Ние специално сме на един от бюфетите на Кани, която цена тук е 13 долара. Която цена днес тук е 15 долара на човек, с включена вода. Тук яденето е на корем. Така че е по-добре, ако дойдете да посещавате такива бюфети, отколкото да ядете на ресторант. По-ефтино. Да посещавате такъв бюфет някъде по Малдивите, гледайте кой бюфет предлага повече неща. На някой от бюфетите тук за десерт имаше плодове, тук са по-малко плодовете. На други имаше не само вода включена и студен чай, а трети като този даваха повече варианти на месо. Така че си изберете какво имате нужда повече и към такъв бюфет се насочете. Може да видите как всичките хора от хотела идват на бюфета, а не ходят в ресторанта да ядат или в другите ресторанти, които са.
Всички хора могат да влизат в бюфетите, независимо дали са настанени в хотела. Ние в момента сме на един от бюфетите на Кани, така че може да видите, всичките маси са пълни. Ето това място, нещо обядваме. От тук може да дойдете да си изберете нещо на место и да ви го доставят на плажа. Това е местенцето. А може да се обадите по телефона и да си поръчате без да идвате на място. Във видеото ще сложим коя е улицата на картата и така ще може да го намерите. Правите си поръчката и ви го доставят на плажа или където пожелаете. Тук ще ни дойде доставчицата на плажа. 2 порции картофи, ориз с морски дарове, 2 наподобяващи дюнери с телешко, пържени картофки 2 порции, 2 кафенца, струват, колко пише на бележката? 25,65 долара и 385 хиляди индонезийски. Малдивски рупи. Здравейте от нас! Днес е последният ни ден на Малдивите, остров Мафуши. След малко трябва да напуснем хотела, в който сме настанени. Но преди това желаем да ви покажем един вариант как ефтино и сами да си опаковате куфара с... само да видя къде е. С една ролчица за около 2 лева фолио успяваме да си пакетираме двата куфара в двете посоки. Така спестяваме около 40-50 долара в двете посоки за пакетиране на летището. И така, за една минутка спестихме около 10-15 лева или 10 долара в посока на куфар. Само е нужно да си вземете от магазинчето ролка фолио. Аз сме в момента на рецепцията и отиваме да си оставяме карта и да се чекаутнем от хотела. Ще ни е нужно малко време тук да си попълним документа, който се попълва в сайта на имиграционните и да си хванем лодчицата. Току-що напуснахме хотела на Кани, като им казахме, че имаме резервация на друго място, защото иначе при напускане желаят да се прави тест за напускане на острова. Също така, ако желае всяка фирма, която предлага лодки, желае такъв тест, но ние намерихме една Мафуши Турс. Те изобщо не гледат за тези работи, защото ние сме си намерили наш вариант за теста. Иначе, ако сядате на някой от островите за повече от 3 дни, ще трябва да си правите тест. И така, ако желаете да посетите няколко острова, ще ви излезне доста соленичко, ако не сте си намерили ваш вариант, разбира се. Тук що приключва нашето пътуване на Малдивите. Сега сме в лодката за Мале и отиваме да си чакаме самолетчето за София. Thank you.
трябва да си попълним информация за имиграционните, което трябва да направите и вие по време на пандемията. Сега минаваме покрай магазинчето, където си закупихме картата за интернет. Искаме да ви кажем, че интернета на тези е много добър. Пътували сме на други места, където сме си купували карти. Интернета е слаб, губи се и бързо свършва преди да е свършил самия срок, до когато ви е валидна картата. В случая не беше така. С една карта си имахме на двата телефона интернет и беше супер добър, защото ние имаме нужда много често от интернет и не трябва да се ограничаваме само с Wi-Fi, което предлагат хотелите, а то е много зле. И затова решим да си купим карта, която в случая тази е много добра и нямаме никакъв проблем. С обаждане по Viber, по Facebook, с приятели, с роднини, много добра връзка. И още имаме. Тук що минахме всички проверки на летището в Мале и трябва да ви кажем, че за прибиране от Мале не ви трябва тест. Никъде не са ни искали тест. Затова, ако отсядате на някой хотел, ви задължават да си правите тест, защото ви трябва за тръгване и за разпускане на острова. Просто може да кажете, че отивате да отседнете на друго място. Може да си направите резервация на място, на което може да се плати на място, просто да не отидете. Наемате си лодка през Мафуши Турс, защото и те не желаят PCR тестове и оттам се отивате на Мале и си хващате самолета без да ви е нужен PCR тест и да ви взимат по $85 на човек. Или по-скъпо. Или по-скъпо на резортите, така че ако имате вариант, изобщо не си правете труда. Сега пристигнахме в Доха и имаме 9 часа престой до следващия ни полет до София. По принцип обичаме да излизаме в Доха, но поради обстановката в момента не може да го направим. Така че в момента ще се отправим към един от лаунжовете на летището и ще ви покажем как е там. Сега отиваме да се хванеме самолетчето от Доха за София. Много сме изморени, защото лаунжовете бяха пълни и искаха да ни приемат там, защото да не става прекалено много хора на едно място. И сме изкривени, подребнахме малко на седалчиците тук. И сега нямаме търпение да се качим на самолета и да отпътуваме. Така приключва нашето пътуване. Ако видеото ви ни е харесало, моля, абонирайте се за канала и дайте палец нагоре. Не забравяйте и камбанката за известия, за да не определя YouTube алгоритма какво да гледате. Чао! Чао! В следващото видео ще разберете за това какви турове направихме ние, с коя компания. Абонирайте се за канала ни и не ни изпускайте.